Ай, стига ли гави? Пет български битки, поднесени пристрастно. Отдавна исках да направя епизод за истински важните битки в историята на България. Да, някои сме печелили, да, някои сме губили, но генерално трябва да си познаваме миналото, за да не допускаме същите грешки в настоящето. Моят стил никога не е бил да бъда сухо информативен, така че да ви се струва, че отваряте Wikipedia или нещо подобно и просто да ви поднасям някакви факти, така че се очертава един доста пристрастен епизод. Няма да се опитвам аз да подражавам на някои ютубъри, които аз безспорно уважавам, но поставям под съмнение нуждата от толкова много мимики в тяхното творчество, когато те гледат и хора с завършен втори клас. Приятели, кого според вас визирам? Напишете ми долу в коментарите. Поводът да създам този клип е една прекрасна инициатива на магазините Била, които подкрепят Национален парк музей Самуилова крепост. През целия февруари може да дариш едно левче на касите Била, на който си поискаш магазин в страната. Капка по капка вир става, бъди спокоен. В края на месец февруари Била ще удвои събраната сума. Или иначе казано, левче от теб, два за крепостта. И не, повярвайте ми, левчето няма да ви се изпари във въздуха. През 2016 година над 75 000 лева бяха събрани за паметника на свободата на връх Шипка. През 2017 над 97 000 лева бяха събрани за Мадърския конник. През 2018 над 80 000 лева бяха събрани за Плевенската панорама. Така събраните средства отиват в фонд за един от най-посещаваните паметници в Югоизточна България. Ох, как бързо го казах, значи. Ще стигнем и до Самуиловата крепост всъщност, но едно по едно. Пет важни битки на първото ни българско царство, поднесени пристрастно. 680-та година, битката при Онгъла. Онгъла е локация над днешна Констанца, Румъния, но по това време не е имало нито румънци, нито мамалига, а за македонци пък въобще да не говорим. Аз не знам точно какво ни топли това, че стотици години преди тях сме имали държава, а сега им дишаме праха, но това е тема за един абсолютно коренно различен разговор. Това е битка, определяща началото на първата българска държава. Аз първох с 10 000 срещу византиеца Константин IV, погонат с 25 000. Аз първох обаче не бил вчерашен. Когато византийците нападнали териториите, обитавани от прабългари, те успели да се барикадират на вече изчезналия остров Певки. 4 дни византийците обсаждат, нищо не могат да направят. Накрая на Константин IV му писва и отива на лечение в древния град Акве Калиде, което се намира до днешен Бургас. Това византийските войници го разтълкуват като бягство и те напускат, и аз абсолютно не ги виня. И моя полковоец да отиде на санаториум, сигурно и аз се демотивирам. Нататък е ясно, византийците отстъпват, обаче българите ги догонват и започват да ги пукат в гръб. Първата стъпка към създаването на Дунавска България. След победата прабългарите атакуват Камизия, разбирай зоната между Стара планина и Дунава, съответно пък византийците са принудени да подпишат мирен договор в Константинопол. Ай, честито, благодарим ти, Аспорухи! Твоят труд, нашата държава. 717 година, обсадата на Константинопол. Есента на 717 година, огромна арабска армия, предвождана по суша и по море от... А сега, упражнение за разгряване на говорния апарат преди сценични изяви, повторете 10 пъти бързо Халиф Сюлейман ибн Абдул Малик и неговият зет Маслама ибн Абдел Малик. Халиф Сюлейман ибн Абдул Малик и неговият зет Маслама ибн Абдул Малик. Халиф Сюлейман ибн Абдул Малик и неговият зет Маслама ибн Абдул Малик. Халиф Сюлейман ибн Абдул Малик и неговият зет Маслама ибн Абдул Малик. Пролета на 718 година нашият хан Тервел също атакува Константинопол, подобно на Халиф Сюлейман ибн Абдул Малик и неговият зет Маслама ибн Абдул Малик. Хан Тервел обаче е наясно, че нашествието на арабите няма да спре с Константинопол, затова пък той решава да се притече на помощ. 20 000 българи и 18 000 румейци обединяват своите сили срещу огромен брой араби, предвождани от... Айде, ай кажи го! Да, точно така, верите, Халиф Сюлейман и Маслама. Може и да е Маслама. Маслама. Михаил Сирийски, известен византийски летописец, пише: българите нападали арабите и ги посичали. Тези последните се страхували повече от българите, отколкото от румеите. Айде, зими! Така, след много поражения, предимно от българите по суша, арабите се оттеглят през лятото на 718 година и хан Тервел спасява Константинопол. Съответно спасява и Европа от нашествието. Браво, Тервеле, много добре си направил. За съжаление, и тук ние, сегашните съвременни българи, нямаме абсолютно никаква заслуга. Така че, освен да се вдъхновим от неговите действия и да бачкаме яко за България, вместо да се тупаме по гърдите и да разправяме на всички, че сме спасители на Европа, аз друго не виждам. Битката при Върбица
Добришкия проход. На мен лично тази ми е любима, 20 години мина от времето, когато с дядо лежах на село за следобедна дрямка в едно легло и той ми разправяше за страшния крум, който казал на здраве дружина с Никифоровата крадуна. Точно такива съчинени фрази понякога са нужни на едно 5 годишно дете да се надъха и да си постави за мисия да прави като крум с всички врагове на България, когато порасне. Другарио Гешев, преносно разбира се. 26 юли 811 година, 50 000 българи срещу 60 000 византийци. Почти цялата византийска армия загива начело с Никифор I Геник. Голям бой ядат. А пред историята каква е? Никифор I навлиза в територията на България, достига Плиска, след това кланета, жестокости, изнасилвания, общо взето всичко, което така подобава на един истински убеден демократ. Летописците пишат, че Крум мъдро му казал: ето, ти победи. Вземи сега каквото ти е угодно и си иди миром. Естествено, Никифор се направил на готин и не го чул и гледай какво става след това. Той, за да се прибере в Константинопол, все пак трябва да мине през Стара планина и там нашият Крум мобилизирал всички сили при Върбишкия проход и били готови за засечки в тесните места. Никифор бил в позиция ни напред, ни назад. Крум страшно пък решил да нападне през нощта, явно за да е още по-страшен. Казал му прословутото: като не щеш мира, на ти секира. И нататък е ясно. Хан Крум направил бокал от черепа на Никифор, обковал го със сребро, но предполагам някак си можеш да си го позволиш, след като си постигнал една от най-великите победи в българската история. Благодарим ти, Круме! Битката при Ахелой, 917 година, спечелена от най-големия цар Симеон Велики, брато. Това сражение е сред най-грандиозните битки на европейското средновековие. Равни армии от по 60 000 души. Това като бройка е все едно цял Люлин да си създаде собствена вътрешна квартална борба. На гърците никак не им харесало това, че българската държава расте и става все по-мощна, но това ще се случи още много пъти до днешни дни, ама не и се. Мястото на сражението е до днешното Поморие, там голяма част от византийците се давят я в морето, я в реката, е голямо мазало е било, честно. Техният командир Лъв Фок е избягва, но така или иначе става тот тотална парализация на останалата военна мощ. Дори да не съм бил там, аз лично изпитвам носталгия по това време, защото тогава България е била най-силна в цялата си история. На три морета, златен век на българската култура, а е хубава и работи като цяло. Най-малкото Симеон е имал избора да летува на три места в собствената си държава, без да има пияни англичани на главата. Благодарим ти, Симеоне! Битката при село Ключ, 1014 година. За да не живеем в балони, да видите, че и ние сме губили доста сериозно, две думи за Самуил и ослепен армия. Битката при село Ключ е кулминацията на сраженията между Самуил и Василий II българоубиец. В Скопие, Македония, има паметник на великия македонски цар Самуил. Защо тогава византиецът Василий е останал в историята като българоубиец, а не македоноубиец? Това за нашите брати е един такъв незначителен детайл. За да спрат нашествието на византийците, българите изграждат сериозна укрепителна система при село Ключ. За съжаление обаче византийците я заобикалят по планински пътеки и голям бой. Не само хилядите убити, а е имало и 14 000 армия, ослепена напълно от Василий II, така като бонус е имало на 100 по един еднок да ги води. Мега ти садиста, брат! Да, Самуил бяга и успява да се спаси, но два месеца по-късно му се налага да види ослепените си войници. Те не го виждат по очевидни причини, но Самуил не понася гледката и умира на място. Тук черепа от главата на Никифор, който Крум си прави на бокал, е направо филантропско решение на фона на всички тези ослепени войници. Това фактически е и преломният момент за първото българско царство. 4 години по-късно падаме под византийско робство. Самуиловата крепост в Ключката Клисура е единствено останал свидетел на тези зверства, открита през 1982 година, а през 2003 година става част от 100-те национални туристически обекта, където могат да ти ударят един печат и да си ходиш. Намира се на 5 км северно от село Ключ, както казах, вече е част от голяма фортификационна система. Разположението на Самуиловата крепост позволява да се контролира цялата Клисура и да се използва като команден военно-стратегически пункт на всички сектори на отбранителната система. Ама да, явно не е бил толкова завишен контрола. Когато ви е кеф, направете една екскурзия и спокойно няма да имате византийска засада по път. Та така, за да възродим първото българско царство, за да направим България по-силна от вече несъществуващата Византия, по време на целия февруари дарете 1 лев на касите на била, който ще отиде във фонд за Самуиловата крепост.
края на февруари Била ще удвои събраната сума. За да направим това място още по-привлекателно и спокойно, левчето ви няма да отиде за някаква реставрационна бутафория. Напротив, крепостта наистина има нужда от укрепване, за да не я заобикалят византийци. Шегата на страна, трябва да помним дори загубите и грешките в нашата история, за да не ги повтаряме. Цъкнете един лайк за първото българско царство, един сабскрайб за Чефи и втори влогър-убиец. Ако искате да видите отново славни и не толкова славни моменти от българската история, разказани пристрастно, напишете долу в коментарите какво бихте искали аз да коментирам. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Бог да пази България! Ари, брат!